Антон Зидан, е жалък опит да се преформатира дебата в обществото. Да се избяга от отговорите на въпросите, които удрят всеки българин, на въпросите, които удрят всеки европеец, въобще всеки нормален човек. Въпросите за чекмеджето и милион евра вътре, въпросите за златните кюлчета в чекмеджето на министър-председателя, въпроса защо главният прокурор не разпореди на часа обиск в резиденцията на министър-председателя, въпроса защо не се предизвика парламентарна анкетна комисия, която да разгледа случая, а просто бута Борисов нещата във времето, с събиране на актива на герба, с обращение, с заклинание, с Велико народно събрание, с конституция, само и само да не се коментират истинските въпроси. Това е първият протест от 91-а година насам, който няма в основата си искам по-висока заплата, искам да ми спасите предприятието, искам да ми гарантирате работа, искам да гарантирате подходите до моето село. Това е протест на морала. И ние сме обезпокоени от това, че някак си се забрави генезис. А на протеста всеки ден трябва да се показва ножното шкафче на министър-председателя и да се пускат неговите обращения. Обращенията към онова от Кърджали, обращението към европейските му колеги, заплахите към българския бизнес и към един от евродепутатите ни. Всеки ден тези неща трябва да звучат на площада, за да знаем къде сме, за да знаем как ни управляват и да знаем какъв е инструментариум на властта. Ако се допусне дебат по това предложение на министър-председателя, ще бъде фатално за конституционализма, за демокрацията и за бъдещето ни на европейска държава с ценностна система. Защото министър-председателя няма абсолютно никакво морално право, той и хората му оставят настрани, че няма законово право да инициира промени в Конституцията. Нали си представяте автор на конституционните промени, господин Данаил Кирилов. Аз не мога да си го представя, не знам вие ако можете. И Екатерина Захариева също се включва. Всъщност не допусках, че има по-страшно от Дани Кирилов. Но нали да някак си трябва да разбираме, че той няма моралното право. ГЕРБ нямат моралното право. Те нямат професионалното съдържание да подготвят каквото и да е. Конституция не може да бъде писана така, както се пишат проектозаконите. ГЕРБ е еманация на законодателната нищета. Ние нямаме закон, променен по-малко от 10-15 пъти през тези 10 години. Наказателните закони, наказателно-процесуалния, наказателния кодекс са променени десетки пъти. Няма случай на започнато производство, което да е завършило по същия наказателен кодекс, по който е започнал. И затова една част от присъдите няма как да не пада. Тези хора нямат никакво право да внасят промени в каквото и да е. Самия министър-председател се бърка. Промени в Конституцията, нова Конституция, Велико народно събрание, следващото Велико народно събрание 280 народни представители. Не, не, въобще няма да има вече Велико народно събрание. Не искам да влизам в коментар, въпреки че единствените, които направиха публичен анализ на нищетата на направените предложения, бяхме ние от АБВ. Не искам да влизам в техния коментар, защото целта на Борисов е тази. Да изместим фокуса от шкафчето с милионите рушвети, да хвърлим обществото в искаме ли Велико народно събрание, не искаме ли, искаме ли нова конституция, не искаме ли. Всички тези предложения, които се правят сега, с изключение на броя народни представители, са в прерогативите на обикновено народно събрание. Впрочем, говори се за намаляване броя на депутатите. Да сме наясно, да, намаляване, под 181 се пада много по-ниско от един критичен минимум, който представителността за нашето общество може да понесе. Илюстрирам. 120 народни представители. Значи
За регистрация и начало на работния ден са необходими 61. С 31 народни представители може да се приеме всякакъв закон. Че който му счиев няма да се осигури 31 депутата, да си вземе пристанището от Бургас. Примерно говоря. Нямам предвид конкретен човек. Кой, питам, от тези, които са близки в момента до Борисов? Даваме ли си сметка, че като казваме 120 депутата, с 31 народни представители ще бъдат, утре могат да свалят корупцията от наказателно-процесуалния кодекс. Други ден могат да свалят убийството. С 31 народни представители. Трябва да разбираме, че понякога, когато искаме да зарадваме ухото на обществото, минаваме една черта, от която после трудно има връщане. Аз знам, че това няма да се хареса на всички, които казвам. Оставям на страни, че като излиза Борисов и казва, искам 400 народни представители в Великото народно събрание. То е записано. Кой си ти да искаш? Отиващия си, отишлия си по същество министър-председател на Република България. Казва 200 от тях избрани мажоритарно. В момента в България няма човек, който да може да направи ефективно делене на мажоритарните райони. Няма такъв. Оставям на страни, че при определена география на мажоритарните райони ДПС ще имат изключително висок резултат. Не съм против ДПС, не съм против патриоти, то патриоти няма, да, но както и да. Това са сериозни неща и на коляно не се правят. Видин, Монтана, Габрово, Търговище, Разград остават без народно представителство. Така че, когато се излиза и се говори нещо, за което няма анализ, няма оценка, трябва да си дадем сметка на къде може да отидем. И тук спекулацията с омразата на гражданите към депутатството, към институциите, към народното представителство, не без основание, разбира се, и аз съм част от това основание. С това съзнание го казвам. Не бива да се използва да бъде унищожена държавността. Господин Маринов каза много ясно. Министър-председателя всеки ден суспендира конституцията. Бюджет, разходи, обществен ресурс, той ги няма за нищо. Но тогава, когато по този начин тръгваш да съсипваш държавността, някак си трябва да има по-ясен обществен отговор. Извършвам с това, че е много хубаво да се иска оставката, още по-хубаво е да се постигне оставката. Оставката на оставките на обращението на министър-председателя Борисов от този ден ни оставя един отговор. Незабавни оставки. Премиера, правителството, главния прокурор. Незабавно разпускане на Народно събрание, насрочване на извънредни избори. Защото неговия геолог, какъв е с Великото Народно събрание? Гледате 162 член на Конституцията. В момента, в който се вземе решение за насрочване на избори за Велико народно събрание, няма разпускане на това. Няма служебно правителство, т.е. имаме Борисов до края. Това е тънкия, гнусен тарикът в вкопчване в властта, защото на него му е ясно, че без властта он е с каскета, ще му дойде на гости. Нямам предвид конкретен човек, нито конкретен каскет. И този страх от правораздаването от Борисов, той се вижда. Той е неадекватен, той е непоследователен, разхвърлен. И като си пълнил шкафчета с джобни пари 1 милион евро, трябва да си даваш сметка, че рано или късно ще дойде някой с каскети от вас. Заповядайте за въпроси.